Здравейте, драги зрители на телевизия СКАТ. Аз съм Наталия Илиева. Вие сте с предаването Чист живот. Предаване, което цели не само да ви информира за зависимостта като заболяване, а и да ви помогне. Днешната тема е доста интересна. Ще си говорим за мотивацията на един зависим. Като на гости при мен е Росица Бялкова, която е дългогодишен терапевт по зависимости и психотерапевт. Здравейте отново! Здравейте отново! И благодаря за това, че приехте да гостувате при нас. Винаги сте изключително полезна. Имаме и страхотни отзиви съответно от темите, които правим, и надявам се да продължаваме да бъдем така полезни за зрителите. Това е целта, да. Радвам се. Ще си говорим днес с вас за мотивацията на един зависим. Да. Звучи като филм от близкото минало, доста така в стил екшен, и общо взето така се получава и с за мотивацията на един зависим. То живота на един зависим обикновено си е цял екшен. Особено когато е в употреба. И всъщност, за да премина от другата страна, нали, на вече живот за в пълно въздържание, така минава през един процес, който започва, стартира с някаква мотивация въобще за лечение. Вие имате огромен опит с това, т.е. при вас всъщност се случват първите консултации обикновено на зависимите. Когато зависимия все още няма представа, че това е заболяване, че има фази, нали, всички тези неща, които ги говорим в клиниката при нас, и всъщност това, през което минават в терапията при нас зависимите. И имате така доста съществен опит. Защо е толкова трудно зависимия да бъде мотивиран за лечение? Да, наистина е трудно, и това всеки го е установил, особено близките, които първи се сблъскват с проблема. Най-трудното всъщност се оказва това човек да се смири, да признае безсилието си пред това, което му се случва, тъй като още обикновено не знае, че това е заболяване. Има доста стигма, свикнали сме хората, и още културата, в която живеем, и времето, епохата, в която живеем, в култ са издигнати ценностите да бъдеш силен, да бъдеш активен, агресивен дори. И в един момент, когато се сблъсква с нещо, което предизвиква неизвестност, предизвиква толкова много страхове, нали, човек се обърква, и в объркването си, чисто като защитен механизъм, се опитва да действа по същия начин, със същата активност, със същото търсене на решения, но на място, където няма да ги намерим, и напротив, така подхранва проблема. Всъщност, трудното е да се признае безсилието, защото признаването на безсилието, на това, че има проблем, е първата крачка и най-трудната, и тя отнема години, особено когато хората и не знаят по различни причини. Затова правим предаването да информираме. Всъщност, лечението на зависимостта минава през това да си признаеш безсилието, и това да си в по-слаба позиция, по-уязвима, да не е... нали, някакъв неприятен етикет. Да си в тази бойна готовност да се бориш, да, с веществото, с зависимостта. И това е много трудно. Много е трудно за хората. Наистина, защото обичайно реалността изисква да действаме по друг начин, и това е едно тотална смяна на посоката. И общо прието е, че ти ако се предадеш, ако се признаеш за безсилен, ти си слаб. Да, слаб, нали, неморален, едва ли не, безхарактерен, безволеви, и те отхвърля обществото. Всъщност, това е болест. Mm-hmm. И нормално човек, като е болен, да е слаб и да е безпомощен, да има нужда от помощ и подкрепа, но това, разбира се, е една болест, която е много различна от всякакви други болести. Това също е трудно да се проумее, нали, как така, уж е болест, пък той отрича, че има проблем, нали, това са доста... Да, и за това цялото нещо трябва да се измине доста сериозен път, и ние всъщност в клиниката имаме един така доста сериозен процент от времето там на терапия е посветен точно на тези групи по безсилие. Ние си имаме специални групи по безсилие, в които така концентрираме процеса в признаването на това безсилие пред веществото. Първичното тук при пациентите е, как така, аз съм толкова сериозен човек, постигнал съм толкова много неща, защото обикновено наистина нашите пациенти са доста успели, добре функциониращи, интелигентни. Хора.
И казва, където е още по-трудно. Да, и казва, аз съм постигнал толкова много неща с воля, с характер, с сила. Как така ще си призная, че съм безсилен, нали, пред някакво си вещество? Още повече и пресата на очакванията. На очакванията от обществото към въпросния, нали, пациент, очакванията от близките му. Ти това постигна, това успя да направиш, пък това няма да можеш да спреш да пиеш, нали, как така? Добре, в случая, нали, идва логично, идва и другия въпрос. Как така? Защо не разбира един зависим, че има проблем? Той вижда деструкциите, които се случват с него. Напива се, излага се, кара се с близките, с приятелите си, хазартните губят пари, взимат се повече и повече дългване. Той вижда. Как така не осъзнава, че има проблем? Ами, това е всъщност специфичното при зависимостта, че това е заболяване преди всичко на психиката и действа през специфични механизми това заболяване. Три са най-така от диференцираните: механизъм на илюзии, на отрицание, на патологично регулиране чувствата и на раздвояване на аза, на болна и здрава част, което веднага бързам да кажа, че не е шизофрения. Да, добре. Просто това е специфично за зависимостта. И всъщност, както казахте, как той не осъзнава. Не, напротив, осъзнава и това се превръща в допълнителен тригер, допълнителен импулс и изкушение за употреба, именно колкото повече навлиза човек в зависимостта, колкото повече са по-големи са деструкциите, които търпи вследствие на зависимостта, толкова по-голяма е вътрешната болка и срам, и вина, и съответно страх, и психиката в обичайно състояние всеки, при всеки човек работят така речените защитни механизми, около 30 са описани и познати в литературата. При зависимостта тези защитни механизми предпазват психиката именно от това да се осъзнае, че има проблем, защото болката е голяма. И това всъщност е специфичното за зависимостта и това е обяснението как така един зависим не може да пристъпи към лечение и да направи тази важна крачка. Наред с очакванията на обществото, очакванията на семейството за сила, за воля, за характер, идват и механизмите на зависимостта. Така че той, ако е претърпял някакви загуби, поради защитните механизми на психиката, които са трансформирани и защитават лошия герой, така да се каже. Си, тези механизми оправдават. Точно така. Деструкцията оправдават и загубите. Или омалважават това, което се случва. Точно за да се предпази от тази болка и този срам, вина, много дълбоки, нека да кажем, че това е един несъзнаван процес. Тоест, той не се оправдава, знаеки, че всъщност има проблем, ами просто наистина не го разбира, защото зависимостта е защитена от тези механизми. Тяхната роля, тяхната функция всъщност е да защитават употребата и зависимостта. Да, така се обръщат. Те са защита на лошия герой. Ами, да. И всъщност, наистина това е един несъзнаван процес и зависимият има нужда от помощ, за да го осъзнае. Това е. И това е, което се случва, когато дойде зависим при специалист на първите срещи, когато се работи по мотивация, именно това да му се помогне да осъзнае. И тези защитни механизми да се осветлят, да се види тяхната работа и всъщност той наистина да си възвърне възможността за избор. Откъде тръгвате вие в тези първи срещи, когато дойде зависим при вас, в посока, нали, работата ви е в посока да събудите неговата мотивация. Откъде започвате? Много е важно да се знае кой човек стои срещу нас. Не просто видиш един човек едва ли не за първи път в живота, да дори да си близък и да го познаваш отдавна. Илюзия е това пък друг защитен механизъм. Илюзията, която действа и при близките, и при, може и при хора, които се опитват да помогнат на зависимите. Илюзията, че един откровен разговор по-човешки и той ще вземе да те разбере. Няма да вземе да те разбере, защото всъщност това, което се случва с този човек, ние не го знаем.
дори да сме близки, той много е преживял и то обикновено скрито от погледа на близките, защото това го изисква пак зависимостта, за да можеш да употребяваш като си под контрола, защото това пък е реакцията на близките, да се опитат в първи момент да контролират. Човек много се е крил, е преживял много неща и най-вече вътрешния му свят. Ние не знаем кой стои срещу нас, дори да си мислим, че го познаваме, но когато дойде зависим в кабинет при мен или при по принцип така работят нали, специалистите, които са специалисти в тази област, задължително са обучени в техните, в техниките на мотивационното интервюиране и това доста помага. Това си е специална наука и умения, но първата стъпка е да разберем кой стои срещу нас. Какво преживява този човек, какво го вълнува, с какво се сблъсква, какво му дава дори употребата, ако искате. Защото човек не употребява, защото му е зле. Нали? Вече в крайни фази на зависимостта човек употребява, за да му е по-малко зле, не да му е добре, но така или иначе то има някаква полза от тази употреба. Никой не прави нещо, ако въобще няма някаква полза. И тази полза може да бъде съвсем екзистенциални решения на екзистенциални проблеми и кризи, с които всеки се сблъсква в този живот. И е важно да разберем, как са нещата точно за този човек, защото всеки е различен. И ако си мислим, че много знаем и ни е ясно всичко, това е нещо, което блокира комуникацията и пречи на процеса. Добре, зависим идва при вас в кабинета. Споменахме вече, наистина, вие сте една от първите, така провежда първите срещи преди да постъпите вече в клиниката за лечение. Когато вие работите по този процес за мотивирането, има ли нещо тук, което близките пък могат да направят, за да помогнат за тази мотивация? Вие също така сте специалист по съзависимост и понеже някак си виждате нещата и от двете страни и връзката между това, защото ако, може би, ако я няма тази подкрепа от близките и нужните действия от близките, сама вие с този зависим, нали, не се знае какво по-трудно може да се... По-трудно се случват нещата. Не е невъзможно, но когато има една адекватна реакция, подкрепа от страна близките, със сигурност процеса се ускорява, така да го кажем. Иначе, освен, че първата стъпка е, малко ще върна назад, нали, в кабинета да разберем кой стои срещу нас, след това правим оценка. Оценка на състоянието. Попълват се, съответно, методики, стандартизирани, валидизирани, които помагат на самия зависим да разбере за себе си аргументирано. Той сам проверява, нали, попълва и се вижда, след това се обработват резултатите и той сам за себе си да се убеди и да се установи, нали, има ли зависимост или няма. Така че зависимите на първа среща ги каним да разберат за себе си, да разберат, да направят оценка на своето състояние, съответно, ако има зависимост, да се провери в коя фаза е. И от това вече зависят, коментираме последващи възможности и стъпки. Това е много важно, тази оценка, защото всъщност никой човек не ходи да търси помощ и то не е адекватно, ако не смята или не се е убедил, че е болен и че има нужда да търси такава помощ. Няма, да. Така че е важно човек да бъде убеден и това е съвсем естествено. Не, че е злонамерен, някакъв лош човек и така. Всеки човек, ако има помощ, търси, ако има нужда от помощ, се убеди, че е болен, има някакви оплаквания, търси помощ. Нещо това се също е случило, помага за да на се мотивацията. Че има някакъв проблем. Всъщност, да, тук, това е много нищото... важно, да убедим човека, че наистина има, този проблем. Има проблем, да, има и човека сам за себе си да се убеди по-скоро. Сега, каква е ролята на близките? Ролята на близките е, че рядко, примерно в едно 70% от случаите, на първа среща идват всъщност близките.
зависимите по-рядко пристъпват към една така възможност да направят оценка на своето състояние и да проверят за себе си какво им е състоянието. Обикновено първо идват близките, те са притеснени в около 70% от случаите. Всъщност зависимостта, това и друг път сме го говорили, е едно заболяване и един проблем, който симптом, който засяга цялата семейна система. Затова и мотивацията, част от това да е толкова трудна, е всъщност, че така както зависимия трябва да се убеди за себе си, да измине своите стъпки, признаване на безсилието, на това, че има проблем, оценка на състоянието. Всъщност, за да бъде по-така засилена мотивацията и наистина да се стигне до лечение, много е важно и близките да изминат своя път. Своя път на прозрение и адекватно разбиране за това, което се случва и своята готовност и те всъщност да излезат от сферата на познатото, което да, можем да не го наречем комфорт, но същевременно някакси не им се напуска, просто защото е сферата на познатото. Всяка промяна, дори да е за добро, тя изисква усилие. И предизвиква дискомфорт по някакъв начин. Точно може така. Може да е за добро, но... И всъщност близките са много важна част, защото те са останалата част от системата. Зависимостта, боледуването, активната фаза на зависимостта, съответно и здравеенето, задължително е добре да обхване цялата семейна система. Затова и е времето за промяна се удължава. Просто повече хора са включени и са заинтересовани. В такъв случай конкретно може ли да кажете какво могат да направят близките, за да помогнат за мотивацията и обратното, как пречат на мотивацията? Със сигурност пречат на мотивацията, когато дигат поредния скандал или контролират, решават те да поемат нещата в свои ръце, пак от позиция на силата и на справящия се, търсещ решение. Да, ама ето тук аз съм чувала много честно, нали? Примерно баща с зависим син вкъщи, който е, сина е вече на 20 и няколко години. Сега тук няма той пълен контрол на... Не може да му спре джобните, защото момчето си работи и си употребява и той каза, е добре, как да го оставя така, като той ще се съсипе сега. И тук, нали, просто не мога да се удържа и му вдигам поредния скандал. Това е поредният механизъм, за който говорим. Казва ви, че тези механизми, които са мутирали, така да се каже, се срещат и при близките. И наистина точно така се получава. Да, аз всичко разбирам, но няма как да го оставя, той без мене ще... Не мога да го оставя, той ще се съсипа. Ще се съсипа и ще съвсем към деструкция ще върват нещата. Аз мисля, че те близките наистина си представят, може би в такъв момент, без да преувеличавам, най-лошия сценар, нали? Той си го представя как го оставя той да си, нали, близкият да си употребява на воля и умира от употреба. Аз вече, защото наистина в един момент, нали, ние му обясняваме колко е важно тяхната реакция за да събудят мотивацията им за лечение. Или поне да не пречат на мотивацията за лечение. Да, но вече те са така с едни доста сериозни тежки сценарии в главите си. Аз даже наскоро имах, нали, такъв случай. Жена не е близък, така в поредния запой, няколко седмици запой, нали, и се обяснява как е много важно тя да се оттегли от ситуацията, за да може той вече да пристъпи към лечение. Но тя само и само за да провери дали той е жив, влиза контакт с него и този контакт е да му отваря даде врата. Нещо, да му занесе нещо, да направи нещо за него. Да и подхрани зависимостта. Как се, да, да се подхрани. Как се тълкува това от един зависим? Има още надежда, тук нашите отношения. Така, подхранва зависимостта това нещо. Така е и вижте паралела тук. Пак казвам, зависимостта е нещо, което засяга цялата система по различни начини, но със сигурност е важно и двете страни се включат, защото говориме зависимия, когато си представи, че трябва да се откаже от нещо, което до момента го успокоява, облегчава, вижда в него някакво решение на своите проблеми, макар и след това да задълбочава тези проблеми, но поне моментно, нали, никой не употребява, защото няма някаква полза от това. Съответно, близките
Те са, говорили сме ги друг път, те са зависими от зависимия. Те също имат зависимост реално и при тях те този механизъм по същия начин действа. Ма как аз ще го оставя? Ама всъщност то страшното е не, че зависимият нещо чак толкова ще му се случи, колкото страшното е за самия съзависим, че той изведнъж трябва да се сблъска със своите си проблеми, изведнъж да търси нов смисъл на живота си, а не само това да бъде в услуга на зависимия. И това е страшно. Това е излизане от зона на комфорт. И всъщност това е път и пък съзависимите, които трябва да извърват. Тяхната си терапия. Тяхната си терапия. Тяхното си лечение, дори можем да кажем. Защото... За това не могат да си го представят. Самия механизъм, вече възприятието така е изкривено, че засилва апокалиптично нали, някакви негативни последици и минимизира там и почти прави невъзможни като сценарии благоприятен изход от това, че ще оставят зависимия, ще се отдръпнат. Аз тук исках, но трябва да направим едно кратко прекъсване. Исках да дадете малко примери, понеже казвате, че при вас така първо влизат всъщност близките, не толкова зависимите. Какво се случва между първата среща на близките и първата среща, докато вече когато и дойде самия зависим. Но нека след едно прекъсване да го направим. Ще ви помоля да останете с мен. Драги зрители, останете с нас и втората част на предаването, където ще говорим на още доста въпроси по темата. След кратко прекъсване се връщаме отново.